Здравейте! Да ви разправим какво ми се случи вчера. Агенцията, с която работя, където нямаме работа на обичайното място, искаш да отидеш в една друга компания. Колко плащате, толкова плащам. Добре, ще ида. Пращат ми 4 файла, 2 от които са с по 40 страници обяснения за нормите за безопасност в тази компания. Аз нямам право да използвам моята навигация. Трябва тяхна навигация да използвам. Нямам право да зареждам камиона на пътя. Една камара глупости. Всичко четеш, подписваш. Отивам сутринта, 6 часа трябваше да почна, отивам 6 часа съм там. 6 без 5 аз така отивам. Карват ме в офиса, проверяват ми документите, всичко точно. После преглед на зрението. Така. И ми дават един камион, 23-та година, каза, камиона някъде и там отзади е паркиран. Отиваш на този адрес, товариш, слизаш долу до Лондон, разтоварваш, се обади като свършиш. Викам, добре. Отивам аз, включвам камиона. Първо, че беше блокиран от други камиони. Отключвам камиона, слагам картата, така. Това става 6 часа сутринта. Мрачно е доста. Слагам картата, светвам лампите в кабината. Поглеждам, то мизерия вътре. Мизерия. Все едно свине са живели в този камион. Около седалката имаше корички и хляб да изкараш. Едно коти една седмица ще изкара. Викам, добре, нещо явно този камион. Защото не е прилично така. Проверих глас, всичко точно. Отивам, викам, тъй, хубаво, ма камиона е запушен от други камиони. И он ми хвърли това на гишето, диспачера ми хвърли една връзка ключове и вика, ми отпуши са. Втори червен флаг. Търсиш ключове, отпушваш се, хубаво. Отивам на товарния адрес, 8 часа ми беше това, 8 без 10 съм там. Човека с мотокарчето каза, паркирай тук, така, отвори отстрани завесите на това презента. Почвам. 12 палета, ще натваря. Към добре. Така и така, натвари ми човека, вика, моля да дръпни там на улицата и там се оправи коланите и това, и презента. Викам, по принцип съм подписал документ, че не мога да го направя. Трябва тук да го направя, трябва снимки да направя, тъй. Вика, ние тъй правим, ай дръпни там, защото и другият ти колега и той чака. И наистина друг камион от същата фирма чака и той. Рискувах много, но дръпнах камиона на улицата и там си оправях коланите презента. И цъквам адреса на 3 часа от товарната. Към добре, горе ми идва 4 часа и 20 минути докато вляза в Лондон, което не е много добре. Викам, ай ще спра преди Лондон, да си зануля часовете, да няма изненади. Карам, спрях, занулих си часовете на 15 минути от разтоварното. Отивам на разтоварното, на разтоварния адрес. Звъня на този, който трябва да приеме стоката. Не вдига. Отивам да говоря с портиера. Ме вика, звъни му. Аз нямам връзка с него. Звъня, не вдига и така половин час го пиши бегал. Идва той портиера, вика, ами няма да разтварваш тук, ще отидеш в друга сграда, тъй. Към добре,
отивам аз в друга сграда с камиона, цак, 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 и ми отварят едни врати и ми викат, трябва да влезеш в подземието. Викаш, джинги бе, това е висок камион. Колко е подземието? 4 метра. Викам, аз съм 3,86. Ще каза, ще се събере. Викам, добре, то ще се събере, ама като тръгна да влизам в подземието, с 300 зора пусках възглавниците, окачването, смъкнах го долу, вкарах го в подземието, отварям единия брезент и единия палет се хлъзнал леки. Казаха, няма да разтварваме. Викам, как така няма да разтварваш? Каза, не е сейф, няма да разтварвам. Викам, добре, ти разтварвай тук отпреди, аз стои отзади ще го оправя. Не може, каза, да се качиш на камиона, ако ако брезента е дръпнат. Айде, пак закачай брезент, всички такова, вриса между брезента и палета, оправя стока, един колан го завързах, стана работата. Разтварих, ама както и да е, добре, стана. 2:30-3 часа излизам от разтоварния адрес. Имам 2 часа до двора, където е фирмата. И им звъня. Звъня и ми казвам, аз свърших тук. Имам долу-горе 2 часа до където паркирам камиона. До вашата фирма. Долу-горе 5 часа ще стане. Аз съм от 6 часа на пътя. И диспетчерката ми вика, иди на еди какви си сервиси, паркирай там, пусни на почивка и чакай да ти намеря товар за наобратно. Викам, как така, Булю? Викам, аз съм вече 9 часа на пътя. С 2 часа прибиране стават 11, а ти ме пращаш на някакви сервиси да чакам ти да ми намериш товар, евентуално да се прибера. Викам, това няма как да стане. И она ми, ма как така? Ами викам, ето така. Аз 5:30 трябва да съм си вкъщи. Защо? Каза. Викам, защо? Защото имам семейство. Ма никой не ми казал. Викам, какво да ти кажат, бе, че имам семейство ли? Ти нормална ли си? Викам, прибирам се, няма да стане с работа. Но да, не може, иди на сервисите и чакай. Викам, моето момиче, аз съм шофьор на камион, не съм роб. Прибирам се. Извъннах на агенцията, за която работя, и викам, тъй. И у нея същата работа. Ма защо пак трябва да се прибереш в 5:30? Викам, първо, защото съм почнал в 6 и второ, защото имам семейство. И трето, ако искате, мога да ви доставя децата в агенцията, гледайте ги вие, аз докато се прибера с камиона. Уния са 1000. Ами вика, чакай да приказваме с това. Викам, няма какво да чакаме, хора, вие не разбирате ли? Аз се прибирам във фирмата. Оставям камиона и толкова. И го направих. И се прибрах. Надали ще ми се обадят повече от тая фирма, но аз и не изгарям от желание да ми се обаждат, защото голяма фирма с толкова много health and safety изисквания, па не могат да си организират, да си планират деня, трябва да спреш ти на сервисите, да чакаш тя да ти намери товар и то на почивка. Това с мене няма как да стане. Не, че съм голямата работа, ама, както казах, и на тях им го казах. Аз съм шофьор на камион, не роб. И така, още му боли главата. Толкова сме и ято вчера. Още му боли главата. Ай, живи и здрави и пак.